Господин Тошко Йорданов вече ни очаква. Имаше възможността да чуе и изказването на Бойко Борисов. Здравейте, господин Йорданов. Радвам се да ви видя. Здравейте. Меракли, взимам повод от изявлението на Борисов, меракли според вас винаги ли ще се намерят за служебен премиер, господин Йорданов? Нямам представа. В един по-голям общочовешки план най-вероятно е така. Друг е въпросът, че от така представените меракли май всички са на ГЕРБ по списък. И за това трябва да благодарим всички на Христо Иванов и на Продължаваме промяната, които драпаха да правят конституционни промени, които заедно с ГЕРБ и ДПС направиха тези промени, които заедно с ГЕРБ и ДПС одобриха списъка от евентуални служебни премиери с ясното съзнание кои са хората на тези постове. И това, че промените в Конституцията са некадърни, е доказателство, между другото, в думите на Борисов, които чух преди малко, където каза, надявам се, че президентът е отговорен човек и няма вкара страната в криза. Тя Конституцията би трябвало да е така написана, че да няма възможност някой да вкарва или да не вкарва страната в криза. В старата нормална Конституция такъв проблем нямаше. Сега заради една недомислица, глупост и страх в ПДБ, получаваме това и не знаем какво ще се получи. Сега, истината е, че не съм адвокат нито на някоя политическа формация, нито на президента, но фактите са факти. Конституцията е написана и президентът трябва да я спазва. В този смисъл, едва ли президентът може да избегне или да вкара държавата в някаква конституционна, подчертавам, криза. В това съм съгласна с вас, но искам да ви попитам за вашата заявка. Вие казахте, че в следващия парламент ще се погрижите и ще направите така, перефразирам, не ви цитирам дословно, че тази шеста поправка на практика да бъде поправена отново, т.е. да се извършат нови поправки в Конституцията, с които да се премахне тази настояща ситуация и това ограничение. Правилно ли съм ви разбрала обаче? Да, правилно сте ме разбрали. Още повече, вижте, той има няколко хипотези. Първо, има сезиран Конституционен съд. И от президента, и от нас. Теоретично Конституционният съд би могъл, може би, най-накрая да се сети, че трябва да работи и да се съберат по това дело, за да кажат изобщо тия поправки дали не са противоконституционни. Ако са, това, което аз заявих вчера, няма да се налага да се прави. Ако обаче Конституционният съд прецени, че няма проблем, тогава ние бихме потърсили ново конституционно мнозинство, което да оправи най-големите глупости в вече поправената конституция. Вижте, това е стандарт за демократична България и Христо Иванов. Той като министър при Бойко Борисов направи някаква съдебна реформа, която следващите 5-6 години, 7-8 вече, аз ги забравих колко, се опитва да се поправи собствената съдебна реформа. В този парламент се направи някаква нова съдебна реформа, която отново не действа. Направиха промени в Конституцията, които са сигурни, че имат нужда от допълнителни промени. Но просто толкова има капацитет. Това ще да бъде следващия ми въпрос за конституционното мнозинство. Ако вие инициирате отново поправки в Конституцията в 50-я поред парламент на България, къде ще търсите мнозинство? Имате ли вие представа, ако се намираме в същата ситуация като подредба на формациите, казвам го в тази хипотеза, разбира се, не знаем дали ще е така, но ако сме в тази хипотеза, от кого ще търсите подкрепа? Не, вижте, ние най-малко на първо четене партиите, които бяха против промените, са ясни. Имам преди тези, които гласуваха и не бяха съгласни с промените в Конституцията. Да, но това не сформира достатъчно мнозинство. Вие откъде знаете промени? Какво ще е в следващия парламент? Ако казвам, в хипотезата сме на тази подредба в момента, затова казвам. Ние няма да сме в следващия парламент в хипотезата на тази подредба, защото партиите ще имат друга тежест. ППДБ най-малкото ще са минус 30 депутата. Поне. Поне минус 30 депутата. Точно така. А що се отнася до конституционно мнозинство, да ви кажа, юристите от ГЕРБ в лични разговори споделяха, че това, което гласуват, е вредно, но го правят, защото са в сглобка. А ако в следващия парламент има разум и няма сглобки, мисля, че лесно биха се намерили хора за конституционни промени. Каква е нагласата на Има такъв народ за предстоящите, все по-ясно изглеждат, предсрочни избори? Къде мислите, че ще ви позиционира избирателя? Оптимистично настроени ли сте? Между другото, социолози правят вече едни прогнози, че онези, които ще загубят от електората си, не говоря за твърдите си ядра, ще се насочат към други формации, като сред тях изборяват и Има такъв народ. Това е нормален процес. После само да ви поправя и изглеждате все по-вероятно предсрочни избори не е точен термин, защото то ще има предсрочни избори.
тъй като ние вчера върнахме третия мандат. То така няма е. Вариант да няма предсрочни избори. Така е, така е. А що се отнася до тежестта на партиите, логиката и поведението на партиите в този парламент показва, че, както ви казах, ППДБ ще загубят много. Ние ще увеличим тежестта си. Да речем, последното изследване на Ипсо за евроизборите дава 6,2, ако не се лъжа. Ако някой от маркетлинг иска да ходи се упражнява с Ипсо, желая му късмет. И тук говорим за евроизбори, за парламентарни избори, обикновено вътре и по-висок. Така че ние ще имаме много по-голяма тежест. Това е ясно. Не знам другите партии как ще им се отрази. Логично и на ГЕРБ да им се отрази малко негативно и да загубят гласове, защото те 9 месеца крепеха едно никадърно управление и не вярвам, че при тях има избиратели, които ще им простят това. За останалите партии нямам никаква представа. Аз избягвам да правя някакви прогнози предварителни, защото ако се сещаме за прогнози, ППДБ твърдят на всички избори, че са първи, а те върват надолу. Възраждане също твърдят, че всеки път, че са първи, никой не се бъде първи. Нека минат изборите, хората имат достатъчно разум, надявам се, както се надяваме да се вбесили от това, което са гледали 9 месеца и да гласуват така, както смятат, че е правилно. Сега, резонна поправка направихте за това, което казвам за вероятните предсрочни избори, но тук имах предвид нещо друго. Дали е по-вероятно за вас да са 2-1? Ще стигне ли времето? В момента текат едни разговори при президент с потенциалните лица, които могат да вземат длъжността служебен премиер, или по-скоро според вас вероятните предсрочни парламентарни избори, т.е. сигурните парламентарни избори, вероятно ще бъдат отделно проведени от европейските избори? Нямам никаква представа. Ако тече процедурата нормално, в нормално темпо, би трябвало да са 2-1. Ще има време за това. По-добрия вариант ли е за вас това? То няма по-добър и по-лош вариант. Всяка една партия трябва да е готова за всичко. Говори за страната, се за едни може би милиони, за 100 милиона, които ще спестим. Аз не съм сигурен, че 100 милиона да ви кажа. Мисля, че тези от ПП говорят малко на изуст, защото те май са 50 милиона изборите. И аз говоря леко на изуст, но мисля, че не са 100 милиона. Затова тези публични изхвърления, ще спестим 100 милиона, спестим 200 милиона, е хубаво да ги проверяваме. Ще седна да ги проверя и ще ви кажа. Друго имам предвид. При избори в 2-1 е логично, или поне така говори здравия разум, избирателната активност да е по-висока. В България избирателната активност на последните парламентарни избори на предните става все по-ниска, а е хубаво народното представителство да, как да кажа, да изпратим на повече хора. Затова избори в 2-1 според нас е по-добре за страната, а не за една или друга политическа партия. Иначе време, ако процедурата върви бързо, то биха могли предсрочните парламентарни да бъдат и преди евроизборите, да речем на втори. Но тая процедура вече зависи как ще се развие. То е така глупаво направена конституцията, че ние не сме сигурни в сроковете. Ако не бяха направили тези наистина вредни промени, никой от вас нямаше да зададе този въпрос, нито ние. Щеше да е ясно, вече щеше да има служебен кабинет, след 2 месеца избори, ЦИК щяха да работят и нямаше да се задаваме такива нелепи въпроси, които се задаваме в момента. Имате ли опасения за организацията на изборите? Това те да бъдат честни и прозрачни, онова клише, което повтаряме и ние журналистите постоянно. Другият въпрос е дали оставаме с такова впечатление. Ние, избирателите, политиците също, но в случая, когато тепърва ще се конструира служебен кабинет, а с лица, за които така те са избрани от политически фигури. Имате ли опасение, че прозрачни и честни избори ще бъде оспорвано доста дълго време от политическите формации при един такъв служебен кабинет, конструиран по такива правила? Не мисля, че проблема ще е за служебния кабинет. Политическите партии могат да оспорват или да не оспорват, независимо как е конструиран служебния кабинет. Проблема е, че в България честни избори почти никога е нямало. Имало е някога по-честни, някога по-малко честни. Тези, които се задават, много неща зависи какво ще се случи до тогава. Дали ще бъдат по-малко честни или малко по-честни. Със сигурност няма да са чисти избори и никога не са били. И ясно е, вече на всички предполагам, че е ясно, че от една страна през хартиите се контролира вот много по-лесно, от друга страна през машините, пък ППДБ крадат вот. Достатъчно е да си изварите експертизите от делото в София за местните избори, за да видите какви манипулации, какъв ужас е на изборите. Има, разбира се, изход от тая работа, но едва ли ще е сега.
Длъжна съм, разбира се, да попитам такова впечатление или остана у вас, когато пък Има такъв народ беше първа политическа сила, да го припомним и този момент. Вие сте били първа когато политическа сила. Бяхме веднъж, да, и мога да твърди, че тогава бяха, може би, ние по-честните избори. Тогава ние въведохме машините, но не сме си позволили да ги пипаме. Не е имало такива губене на флашки, разминаване, нямаше такова нещо. Належащи ли са изборни промени в момента, буквално преди да се случат изборите, според вас? Това ще го реши парламента. Това ще го реши парламента. Според нас тези машини, които са в момента, са пробити и то е повече от ясно. И са пробити не само в България, пробити са и по целия свят, затова са и махнати. И фирмата, която опира с тях, е търпяла милиони наказания по други държави. Има машинно гласуване с машини, тоест, които са много по-сигурни. Били, извинявайте, да, когато вие сте били първа политическа сила, машините не са били пробити, пробити са в последствие. Те се пробиват от хора. Ние тогава не знаехме, че тия машини са толкова лесни за пробиване, че нямаше да искаме тези машини да бъдат вкарани. Ето ви честния отговор. Тези машини бяха вкарани от ГЕРБ първоначално като пробна система. Тогава в рамките на един месец ние не можахме да се ориентираме относно качествата на машините. Искахме просто да намалиме купения вод през хартии. И затова продължихме по схемата, която беше започната още от ГЕРБ, с конкретната фирма и конкретните машини се доставят. Постепенно ПП и ДБ унищожиха практически честността на машинното гласуване. Имате хиляди доказателства. И съда, и алабалата при президента с президента за машините с техния запис. И господин Свиленски, който в прав текст заяви, не беше опроверган от никой, че Кирил Петков му е предлагал кодовете или там каквото му е предлагал на машините. Така че ние тогава нямаше как да знаем, че тези машини са толкова лоши. Е, вече знаем. Така че когато човек знае даден проблем, би могъл да се опита да го реши. Няколко неща само тук искам да припомня, защото първо беше премахнат протокол от машината. Машината стана един прост принтер и се не, проблема в протокола. Заличи се сверката с протокола. Нямаме протокол, не, който не, проблема да е в софтуера, госпожо. Проблема е в софтуера. Софтуера може да премества гласове директно, може да се предат гласове. Между другото, в понеделник ще ни гостува и Цветозар Томов от Централната избирателна комисия и тези въпроси също ще стоят на дневен ред. И за хартията на машините, и за грешките, които се появиха, пак ще ги изговорим тези неща, защото имат сериозно недоверие относно в изборния процес. Има сериозно доверие и какво казват такива хора, защото понякога говорят неща според това, кой е на власт. Така че ама то също може да се каже и за вас, господин Йорданов. Казвам, не, не може да се каже за нас. Не са лоши. Кога защото сме използвали властта си? Имам предвид, че сте политици, имате такава риторика. Това имам предвид. Аз пък се опирам само на факти. Има дело в София за местните избори, което толкова разминаване се получи, че в момента броят и проверяват всички секции. Имаме изявление от трибуната Народно събрание на Свиленски, имаме запис на самите ПП-та, ДБ-та, в които обясняват как са станали това с алабала с президента, един че са 7-8%. Това са факти, които не съм си ги измислил аз. Кажете така ми, че видимо има проблем. Да се затваряме очите, че има проблем, ще е глупаво. Не си затваряме очите за нищо. Просто има едни факти, има и други факти. Има много факти на масата и трябва да се ориентираме кои са коректните и некоректните факти. В говоренето тези, един под политическо, друго експертно, разбира се. Тези, които ви ги цитирах, те не са от нашата политическа сила казани. Добре, господин Йорданов, да разбирам ли, че е възможно в един момент, когато се сложат на масата в пленарната зала промени в изборното законодателство, да има позиция на Има такъв народ, машинното гласуване да отпадне? Хвърлям ви малко в по-далечна перспектива. Да, хвърляте ме в нещо, което не сме казвали. Ние искаме 100% машинно гласуване с други машини. Какви? Ясен ли съм? Да. Има машини американски, които се практически сканират сканиращите. Да, ДПС го предлагаха това, между другото. Това няма никакво значение кой го предлага. Не, питам дали за същото говорим, за същите сканиращи устройства. Предполагам, че са същите. Сега не съм водил разговори с ДПС, те какво точно имат предвид, но ако технологията е същата, дали са тия тая марка или онай марка, няма значение. При тази технология такива фалшификации не могат да се правят. Включително се елиминира и хартияните драсканици, късаници, говоря за хартияните бюлетини. Да, 100% машинно гласуване с сигурни машини за и нас. И недействителни бюлетини знаете ли няма кое да е най-добро? И няма да има. А всъщност най-доброто, за което обаче няма политическа воля, и това го заявяваме само ние, най-доброто е електронно гласуване през блокчейн технологии. Тогава приключват всякакви въпроси за фалшификации и избирателната активност ще бъде поне с 10% по-висока, защото българите по цял свят могат да гласуват от всякъде. Младите хора няма се редат на опашки за машина или за хартия. Защо не се случва това, след като от години се говори? Питам защото аз. Политическите партии нямат интерес от това. Нито ГЕРБ, нито ДПС, нито ПП, ДБ, нито БСП имат интерес от това.
Това са партии, които винаги са заиграли с начина на гласуване по изборите, кои през хартия, кои през машина, кои през корпоративен вод. И те нямат интерес, ще загубят гласове. За това не искат. А всъщност това е в интерес на българските граждани. Ето това би решило проблема. И няма да се чудим честни ли с изборите, не са ли честни, кой колко е скарал и къде е поставен. Там не мислите ли, че пак ще се породят тези съмнения? Как е пипан софтуера, как така електронно се случва? Ами ако се поинтересувате, какво Извинявайте, че ви прекъсна. Не, ако давайте, Ако се поинтересувате за блокчейн технологиите, там няма как се получи това. Просто няма как. То е разхвърлено на много сървъри. Невъзможно. С кодове уникални са. Просто за... в момента не е възможно да се получи. А колко струва това нещо? Да не би да опира и до пари? Вижте сега, колкото и да струва, демокрацията няма цена. Това са еднократни плащания. Преминаване на нова схема. Аз не знам колко струва, но подозирам, че ще е по-евтино това, което правим в момента. Добре, господин Йорданов, времето ни, за съжаление, приключи. Имам един последен въпрос към вас. Пак е в далечна перспектива, обаче конкретно ще ви посоча. ИТН би ли говорила като партия, като формация за конструиране на редовен кабинет, независим програмен, политически ли, експертен ли е и така нататък, няма да влизаме в тези етикети, а с ГЕРБ? С ППДБ. Категорично ли сте зачерпнали някой от политическите играчи или напротив? Вижте сега, първо нека минат изборите. Много мраза така предварително. Второ, има такъв народ. Предполагам, че ще участва в следващото управление. Ако, разбира се, срещнем подкрепа от други политически партии за приоритетите, които смятаме, че са важни за страната. Говоря за конкретни проблеми. Крайно време е да се престане с тая, поне според нас, с тая политическа сглобка или сглобяемост, която постоянно се опитва да направят тая партия с оная партия. И това направиха ППДБ с ГЕРБ. Ма не е ли неизбежно? Не е неизбежно, защото ако има конкретни проблеми с конкретни решения и за тяхното решаване бъде излъчено правителство от експерти, които трябва да решат конкретен проблем, говоря с съответните сектори и министерства, и това правителство има широка парламентарна подкрепа за разрешаването на конкретни проблеми, тогава разговор е друг. Не е на политически идеологии, говоря на едната партия, съм рази с другата. Има дясно икономическо мислене, да речем и ляво. Ние смятаме, че трябва да се намали държавния дълг. Смятаме, че трябва да падне инфлацията. Смятаме, че регулации трябва да бъдат намалени, да се развива бизнеса, защото при развит бизнес имате повече данъчни постъпления. Политиката на Асен Василев е лява. Харчене на държавни ресурси без възвръщаемост. И това помпа инфлацията, и това е факт. И той каквото и да лъже, дойдоха представители на Международния валутен фонд и му казаха в прав текст, бюджета ви е проинфлационен. Надува инфлацията. Тук имате пресечна точка с ГЕРБ, СДС, между другото, по този въпрос. Ами аз, вероятно, мисля дясно икономически. Ето за това ви говоря. Трябва да се говори за политики, които са насочени конкретно в икономиката, а не за общи приказки. И ако имате пресечна точка, бихте говорили с всички. Така ли да разбирам? Разбира се, да. Да ви кажа, в ППДБ, ДБ са също дясно мислещи. Например, колегите от Демократична България смятат също, че трябва да се работи в тая посока с намаляване на публичния дълг и на дефицита и на инфлацията, за разлика от Асен Василев. Ето, те са десни. Добре, благодаря ви, господин Йорданов. Както се казва, пак повтарям, далечна перспектива обсъждаме, но може би е хубаво от гледна точка на честност към избирателя и той да се ориентира с кого бихте и с кого не бихте говорили, не коалирали. Задавам въпроса на всички формации. Ще говорим с всички, които биха подкрепили подобно развитие на страната, защото това, което е в момента, тази олевяла неолиберална политика, всъщност направи всички нас по-бедни. Само си припомнете или проверете, че за 3 години инфлацията е 30%, което означава влоговете на всички българи, реалните им пари, които имат, са минус 30%. Ето ви факт. Благодаря ви, господин Йорданов.